И Коста хора, съм Червой БГ, днес ще играем The Forest, графиките ми на лоу, съжалявам, но иначе ще ми цепи тотално. Сега играем The Forest и мисля, че знаете какво се случва. Надявам се да чувате. Сега в момента не снимам с OBS, така че гадно е графиките са на лоу, но иначе много ще цепи хора. Направо умряхме. И екрана ми е намален, защото иначе пак цепи. Съжалявам, че компютъра ми е толкова бъгав и сега няма се види онзи как взема момчето ми. В такъв смисъл на играта момчето ми да ни... Така. Ето и той го взема и няма се види. Съжалявам за това. Надявам се виждате добре. Вече ще почваме на компютъра да снимаме, по-лесно ще ни е. Така. Гладен съм, вода нямам. Само да и цепи сега. Окей, по-добре е. Не цепи толкова много, колкото си мислях. Окей, дай бутилки, всичко аз тук трябва да бира. Кенчета, менчета. Тук туалетната има ли нещо? Някаква бутилка. Тук по... Аз не мога ли да я взема? Не да я ям. Те тук няма, тук няма, тук няма. Окей, тук има храна. Ама мога ли да взема храната? Пак я ям. Окей. Тук няма, тук няма. Еми окей. Направо да излизаме навънка. Графиките са на лоу, както знаете. Както ви казах. Е малко трудно. Айде. Така. Исках да не... Не бе. Исках да ни спалне поне някъде до някаква вода. Нещо. Айде, къде са тези съндъци? Много гадно. Но поне вече ще ни е по-лесно да снимаме на компютъра. Айде ще ви кажа с какво снимам. Снимам в момента с Bandicam. Така, дай поръчките. Видях, че убих, че отсякох дърво. Така, ами ще оберем от начало нещата. Ако искате дори да ви спестя тази част, но може и да не я спестявам, ще видя. Ето вече няма да събирам повече. Айде бе. Какво беше това? Ще направим кажете го да е капан за зайци за храна. Той листата дава, нали? Окей. Айде дай го. Айде бе. И не се чува много. Айде бе. Не мога да отсека. Бе. Дразниш ме вече. Що не мога да отсека? Ако успея. Ко ми даваш? Много гадно хора. Ще седя до самолета, няма да... Дай ги сега тези. Тук има пръчки. Има паднали пръчки, но не мога да го взема. Дай пръчките, бе. Оп. Така, и това ще взема. Айде бе. Дай ми го, бе. Е точно в последния момент, когато се отказвах. Окей. Давай, давай. Както знаете, микрофонът ми не е от най-професионалните, но става. Така, сега да отворим книгата и да отидем да си правим къща. И аз не знам къде са къщите. Ето тази. Ще я сложим тук. Така. Не бе.
Не може да се взема повече пръчки. Те имаме пръчките, нямаме камъните. Ето тук има камък. Да съберем малко камъни. Има зайка. Да, ще направим капан за зайци. Ама... Камък... Вече ми дава да ги фърлям. Преди не ми даваше. Окей. Пръчка. Къде е този камък? Сега за какво го фърлих? Тук какво е? Пръчка. О, добре. Намираме си пръчките. Но не намирам камъните. Пръчка, да. Камъни. Много гадно качеството. Съжалявам за което, но... Не, нищо е такова. Искам си брадичката. Сега камъни. Ето един камък, една. Така. Дано се чувам добре, защото говоря малко по-тихо. Не ми се говори силно в момента. Един камък ли бе? Ето тук има. Те и сега само дървета. Малко ми се чува мишката, но не пречи. Дано да не пречи. То с надолу цепито отгоре. Пада на къде? На там. Окей. What? Къде фрък? Къде фръкна това дърво, но ще отида да го взема. Няма да го оставя. Дай ми го. Така, тук има още. Мога да вземам само по 2. Така. И тук още едно. И тук още едно. И отсичаме още едно дърво. И ги събираме, хора. За поне къща да си имаме. Още 3 дървета. Ей това. Дори не знам колко е часа. Добре, 5 часа е. Този клип би трябвало да се качи в 5:30. Това пада. Дай ми дърве. Дай ми още едно. Друго има ли? Сега ако ми кажеш, че няма друго дърво. Ретард. Дай ми още едно, бе. Стига, бе. Окей. Ще отсечем и това. Надявам се да се чува повече от гласа ми. Звука на играта. Така. Давай ги. Вода! Чакайте. Ще взема едно кенче, аз се напия. Човека ми да пие вода. Да е по-здрав. Ще е гладен. Храна отде ще ти намеря, не знам, човек. Падаш ли? На къде падаш? На там. Виж как реално са го направили, хора. Още едно ми трябва. Окей. G. Дроп. Чакайте сега. Не мога ли да направя... където ми държи дърветата? В тези страници не са... къде си? Ето го, това е. Тук ще го сложим.
Колко пръчки ми трябват? 16. Имам 8. Че не стигат. Айде бе! Това е гадно. Поне това би трябвало лесно да се чупи. Сега тук. Дай ми листата. Дай листата. Мисля, че не ги взех. Така. Колко поръчки събрахме? Тук има дърво. Ще го взема. И ще го поставя тук. За сега. 15 пръчки. Отново една пръчка ни дели. Скачай бе. Дай сега. Отрежи го. Тип. Дано съм взел и пръчка. Не. Дайте ми пръчка. Аха. Окей. Айде бе, не те крещя. Айде бе, и тебе ли вече не мога? Айде бе. Айде бе. Аха. Окей. Събрахме ги. Най-накрая. И къде ни е дървото? Че и там имаме дърво, хора. Вау, колко надалече е дървото. Ай бе, как се поставят? Вау, как трябва да го направя сега? Как трябва да ги поставя? С C? Ага. Окей. Това мисля да бъде хора. На място на това. Това мисля да бъде от този клип. Да нямам се ви харесал. Аз бях Даничър Бой БГ, вашия приключенец. Ви бяхте моите приятели, които ме гледахте. Това ще бъде от мен. Чао, чао.